Разговаряме с голмайстера на отбора на Проксия, Георги Иванов Гонко. Предстои пореден кръг от IT шампионата срещу отбора на Макс Радио. Това ще очакваме. Последно време се представяме доста по-зле от очакваното. И не знам, преки наблюдение нямам върху отбора. Мисля, че сме играли в друга лига с тях, но не знам дали въобще са същия състав. Мисля, че ще стане здрав сблъсък преди нашата форма и ще е интересен матч. Добре, вашите очаквания, ще може да се преборите да влезете в първа седмица и месен да играете в вижте лига? Ами, надяваме се все още. Наистина изгубихме доста важни матчове и загубихме повечето шансове. Мисля, че имаме шанс. Имаме шанс още да сме първата лига. Да разкажете нещо за отбора. За отбора? Ами, за отбора. Едно време бяхме по-добри. Сега сме загубили форма. Особено и аз. И доста време сме един и същи състав, но с годините някои понатежаха, други спадна формата по други причини и наистина не сме отбора, който бяхме преди. Не знам, опитваме се, даваме всичко от нас. Благодаря, Стоп. Благодаря. Намираме се преди срещата от поредния кръг на IT шампионата между отборите на Max Studio и отбора на Proxia. Разговаряме с господин Георги Николов, един от лидерите в отбора на Max Studio. Очакваните ли за срещата? Здравейте първо. Очакванията ми са, че бим. Ние всяка среща излизаме за половина, така че и днес. Малко по-слаби сме така като индивидуално сме, като цяло разчитаме на някакъв колектив и така. Мисля, че се постараме и ще направим всичко възможно. Да разкажете нещо повече за отбора. За отбора, какво да кажа? Ние сме малко компания, малко момчета имаме като цяло в компанията. Повечето сме на сила направени футболисти, но няма значение, играем с ентусиазъм, с хъс, много неготвено и така забавляваме се много на терена, извън терена и така. Чуват се така тук от феновете, че сте били по-силни на маса, отколкото на терена, така ли е? Ние сме по-силни по принцип извън терена, да. Да и на маса включително, както и на всяка друга. Добре, значи ние мислиме с вас да организираме една такова голямо парти. С радост бихме се включили в организацията на един общ билдинг на цялата футболна организация, защото ми много се кефим, че участваме и като цяло играм с голямо желание. Така че можем да направим нещо, сигурност. Добре, вие през кръг сте вратар, през кръг сте полеви играч. Ами... Това някаква тактика на отбора, не? Ами скоро Роналдо се отказа, големия Роналдо се отказа от футбола на 33, защото последните 2-3 години така не можеше да кори и се качва по стопите. При мен е положението също да отговоря. Просто от време до време, като се почувствам по-добре, играя напред. Така, водиш гол майстора, то не е скрито за никой. Но като цяло добре се опитвам да справим на вратата. Значи да очакваме Роналдо от другата година на вашия отбор? За старящия Роналдо, който се отказва от футбола, да, със сигурност да. Добре, мерси, успех. И аз благодаря много, всичко добре. Браво! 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 Бра
Ти победа 7-1 срещу отбора на Мак Студио. Доволни ли сте? Коментара за срещата. Благодаря. Да, доволни сме. Добър матч. С оглед на нашия състав, който не беше пълен. Добре, мислите ли, че с тази победа така ще може да влезете в първото ниво, висшата лига на Nike Championship? Надяваме се. Не знам, ще ви. Разпият още няколко срещи. Две са пет човека. Коментарът за тях има така също природни противници добре. Мисля, че матчът ни с Спектър не ще реши кой измежду нас и Спектър не ще остане в агрето. Благодаря ви, Юстър. Благодаря.